финансирането на българските общини по фонда ФЛАГ. Вие знаете, че ние имаме до тук 4 договора за мостово и за собствено участие във връзка с центровете за настаняване от семеен тип, както и за Калето, културно-историческия туризъм. Ние изчистваме задълженията си, които имаме като собствено участие. До 25 октомври ни е последния падеж. Знаете, че и ЦНСТ-тата, и крепостта вече са открити и проектите са изпълнени. Просто в мостовото финансиране на ФЛАГ беше необходимо да удължим срока за приключване заради по-късното приемане на обекта. Иначе другото, което е много важно, изключително важно за нас в Монтана, това са докладните, които имат отношение към водния ни проект, към водния цикъл. На сесията на 30 септември ще бъдат разгледани предложенията, в това число и нашето предложение на община Монтана, по което ние имаме искане за 2 милиона и 400 хиляди мостово финансиране, т.е. това е финансиране, което се възстановява, след като бъдат преведени парите, и собствено участие. Също имаме решение на Общински съвет. 4 милиона е собственото участие на община Монтана, а 2 милиона са средствата, които съм поискал за възстановяване на улиците, свързани с водния цикъл. Искрено се надявам тази подкрепа да я получим, защото това, което беше като проблем, отпадна. Предложенията, които имаше за корекции, финансови корекции, разбира се, за много общини тези финансови корекции останаха и са изключително сериозен проблем. Ние също по част от другите проекти имаме такива корекции, почти всички общини имат, но наистина мисля, че до края на септември това решение трябва да бъде взето, за да може да приключим проекта по-добре.